Лов, сега ще ви покажа и апартамента, който са ни предоставили. Ето това е стаята, тук е антрето. Това ни е холът. Много е красиво, по принцип има много хубава гледка, но ще ви я покажа утре. Ето това е спалнята ни. Доста е голяма и е доста просторна. Отново имаме много, много прозорци и много гледка, но пак ще ви я покажа утре. Тук има много интересно коридорче за бягство. Тук има още един гардероб и това ни е банята. Имаме си и телевизор в банята. Да. Много, много, много красивичко са ни подредили всичко. Влизаме да си вземем по едно душче или евентуално, както си говорихме, може би и да си вземем една хубава гореща вана. И ще се оправим и ще ходим на вечеря. Тук има много голямо разнообразие от ресторанти. Има европейска кухня, има италиански ресторант, има гръцки ресторант. И въобще още не сме взели решение къде ще вечеряме. Затова се разбрахме на рецепцията. Персонал е изключително любезен. Така че се разбрахме след като сме готови да слезнем и те ще ни обяснят и ще ни разкажат малко повече, за да можем да изберем къде всъщност да вечеряме. Така че ще се видим на вечеря. Сергей седи отвън, докато аз се правя на влогър. Милички. Мишлен, ти може да се прибираш вече. Аз вика къде да изляза, да не ти преча. Готови сме, освежени и отиваме да хапнем. Тази вечер ще вечеряме в гръцкия ресторант. Така го решихме. След малко ще ви покажа какво сме си избрали и ще ви кажа дали е хубаво менюто. Ресторанта се казва Октопус и ако сте ценители на морски дарове, препоръчвам с две ръце. Това са едни от най-вкусните тиквички, които някога съм яла. Просто наистина са уникални. Тарама, дзадзики, въобще всичко, което ни препоръчаха, защото ние като седнахме и аз го питах, кажи какво ще ни препоръчаш. И общо взето взехме неща, които те ни препоръчаха и наистина нямаше нито едно нещо, което да не ни хареса. Този е чек. Добро утро! Искам да ви покажа, докато аз си пия кафенцето, което между другото е от машина, обаче е доста по-хубаво от това, което масово има. Само искам да видите какви палачинки си е избрал Сергей. Вижте колко са красиви, те са като слънчици. Значи другите неща не знам, обаче палачинките са много красиви. Върнахме се от закуска. Аз пих наистина уникално кафе. Супер доволна съм. В 99% от хотелите, когато кафето от машина е гадно, но тук наистина кафенцето беше страхотно. Много добре ми дойде, имайки предвид, че в Добринище кафето не беше въобще хубаво, така че много ми липсваше хубаво кафе. А пък Сергей беше силно впечатлен от това, че шоколада за палачинките е нутела, а не китайска нутела или нукрема или без значение, но да знаете, шоколада е нутела и кафето е топ. От хотела, освен на настаняването в този уникален апартамент наистина, имаме също включени бонус, спа, фитнес, голф урок. И точно това отиваме да направим в момента. Отиваме да проверим кога има свободни часове, за да си запишем голф урок и ще ви покажа малко по-късно. Аз имам един неуспешен опит за голф урок преди доста години и честно казано беше голям смях и
много, много, много трагично беше положението и в крайна сметка се концентрирах в карането на голф количката, така че силно се надявам и в момента да не финиширам само с това, но стискайте палци. Ако не, със сигурност голф количката е опция. Ето това е комплекса, входа всъщност на хотела на Светло, а тези голф бушчета, колички, понеже комплексът наистина е изключително голям и ако искате да стигнете от едно на друго място или примерно искате да посетите някой по-далечен ресторант и да можете да си консумирате алкохол спокойно, те предлагат шатали, а до абсолютно всяка една точка на комплекса. Комплексът е наистина огромен, така че ако искате да го обходите общо взето целия да го видите, трябва или да си вземете шатълче, което да ви разведе, или с колата, защото иначе ще си повървите. Наистина огромен. Урока ще ни остане за утре, тъй като треньорите имат голяма група от дечица и затова за днес няма свободни часове, но утре ще имаме час по голф, но пък се качихме да изпием едно кафенце тук в кантри клуба и само искам да видите гледката. Вижда се цялото игрище, има езеро, просто е невероятна, невероятна красота. По принцип имаме включено безплатно посещение на фитнес и сега го питам Сергей, тъй като имаме доста свободно време, дали не желая да отида на една тренировка, но той каза, че няма подходящи дрехи, въпреки че ние тръгнахме за вила пълни с анцузи и ще ходиш ли на фитнес? Тръгвам. Тръгваш? Или спа? Ще поспа. Ще поспа? Да. Еми ние ще поспа малко. Прибрахме се, сложихме по един бански, аз трябва да си махна, тъй като имам малко слънцезащита с цвят на лицето, пък все пак ще влизаме в парната баня и искам наистина кожата ми да е супер чиста и другото, което ще направя, ще си сложа серумче по косата, за да може докато сме в сауната или в парната баня, докато е толкова топличко, да си направя една малка спа терапика и за косата, така че ще се видим от спато. Тук всичко е голямо и спато е огромно. Стигнахме и до VIP спа, но ние не сме чак толкова. Търсим като за обикновените хора. Има вътрешен басейн, който е с минерална вода. Има тук една релакс зона, а има и външен басейн, на който сега ще отидем, който също е топъл, но всъщност ние може да видим от тук колко е топъл. Една секунда. О,
бая топличко е. Доста е приятно, защото дори да дойдете зимата, пак ще може да бъдете на басейн отвън. Сигурно е много красиво, когато всичко е в сняг, но аз не съм такъв любител на студа, така че ще пропусна снега. Външният басейн е доста топличък и искам да обърнете внимание, че целият е от камък. Въобще всичко тук е с естествени материали, всичко е от камък и дърво. Сега ще ви покажа една част от комплекса, която се вижда тук от басейна и е страшно красиво. Докато сте си на басейнче и вижте каква гледка има. Върнахме се от спато, бяхме на сауна, на парна баня. Абе, на всичко бяхме, на басейн бяхме, на всичко бяхме. Наистина спато им е уникално. Влизаме да се изкъпем и толкова размазана се чувствам по принцип, че искам да си легна. Това е най-хубавото нещо, да отидеш на спа и след това да си легнеш. Но глада е по-силен от всичко, затова ще ходим да вечеряме. Много лошо впечатление ми направи обаче нещо, което супер много искам да споделя с вас, и това е, че беше пълно с жени, които бяха с грим и целите с разтечени черни моливи и спирали. Това е кошмар за кожата, наистина е кошмар за кожата. Отиваш на спа, да може да ти се отворят порите, лицето да подиша, да го пречистиш, след това хубаво да го измиеш, нали? Не може да отидеш с грим и цялата тази гняз да я набиеш в прясно отворените си пори. И после защо пъпки, ама защо това, защо не може. Значи, абсурдно е, наистина абсурдно. Не мога да си представя, че ще отида на спа и ще вляза в сауна и в парна баня с грим. Без значение какъв е той. Аз също не съм била с фондютен преди това. Бях с слънцезащита и с бронзиращите капки. И въпреки това влезнах и си измих лицето два пъти, както обикновено бих направила вечер, защото обичам лицето си. И ако ходите на спа, мили момичета, направете грешката на тези жени. Това е. Слезнахме да вечеряме. Много е хубаво времето, даже сме навън. Жената ни запали лампичка все пак да ни бъде топличко. И наистина аз съм повече от очарована от цялостното отношение на персонала. Наистина въобще няма да коментирам самата обстановка. Факт е, че хотела си има 5 звезди, има кой да го оцени много по-добре от мен, но аз лично като нормален обикновен човек мога да оценя това как те се държат с гостите си. Но това е едно от най-комфортните и най-приятните места, на които сме били в... не в последно време, ами наистина от много дълго време, така че на 100% давам не 10 от 10, ами наистина 100 от 10 за отношението на персонала, което за мен е най-важно. Ако сте любители на манатарки, току-що пробвах може би най-вкусните манатарки, които някога съм яла, с розмарин и синьо сирене. Сега ще ви ги покажа. Ето така изглеждат, просто... не мога да ви опиша, значи всичко друго мога да ви покажа, но не, за жалост не мога да ви пресъздам това, което усещам в момента. Уникални. Ако обичате гъби и отседнете тук, не трябва да пропускате да ги пробвате. Мишле, искаш ли гъби? Не. Ти не обичаш гъби. Ужас. Голямо предзакване. Здравейте от следващия ден. Станахме, Сергей закуси, аз пих кафенце и вече сме тук и чакаме да си започнем голф урока. Има още около 10 на минутки, така че след малко започваме. Вижте само каква красота е. Просто е... невероятно. За жалост не може да се разхождаме на там, тъй като първо ще пречим на хората, които играят, второ насякъде има табелки, че има опасност от летящи топки и общо взето е позволено само на персонала да минава с голф количките.
Между другото, явно заради такива нескопосани вандали като мен, вече не можеш сам да си управляваш голф количката, ами си има персонал, който те кара. Така че, за жалост, няма да мога и тази година да покарам. Но хората са прави. Изпокат си гърба. Чука се чу. Чу се. Полек. Малко една скорост намали. One eternity later. Пак по същия начин, давай. Вау. Браво. Е, това е. Е, виж. Вау, това са 100 метра. 100 метра шот, браво. Много е живо, бе. Много съм мината, има много спортна злоба. Живе, така е, спортна злоба е просто така експлозивна джива си. Не си повече женица мекичките. Те направо. Гледай! Видя ли? Да. Аз мисля, че човека го каза, аз съм роден талант. Учителя ме похвали, че много рядко жена, нали така? Да. Жена има толкова голям и бърз напредък. Имам над 100 метра удар. Перфектна. Каза, че съм перфектна, роден талант. Сергей даже малко ми се ядоса. Но, машина! Голф урока ни свърши, беше уникално, наистина. Специални благодарности на нашия учител Иван, просто толкова увлекателно, толкова интересно и с такава любов наистина обяснява самата игра. Направи ни куп комплименти, дали защото наистина ги заслужихме или просто защото беше и той изключително мил, но наистина изкарахме си повече от невероятно. Дойдохме отново на тази абсурдно красива гледка, да изпием по едно кафенце и да се отправяме към къщи, но наистина това беше просто страхотно преживяване.